Изпълнение на тържествени маршове от Общинския духов оркестър с ръководител Димчо Рубчев повдигнаха настроението на всички дошли да отбележат празника. Официалната церемония започна с приемане на почетния караул. След това областният управител Венцислав Калчев произнесе словото, в което припомни историческото значение на този ден. Архимандрит Виктор и свещеници от Русенската света митрополия отслужиха за упокойна молитва и благодарствен молебен в чест на 128-та годишнина от Съединението на България. След края на церемонията, официалните лица и гражданите поднесоха венци и цветя пред паметника на загиналите от Сръбско-българската война.